Какво трябва да правим в тази игра? Сме бавим зум, хора. Не да си играем на черенелта. А тренираме. Тренираме. Абе, това как е толкова бърз става? Виждате ли го? Ле. Аз предполагам да идвам. Тут ми е скучна тази игра. Що не знам да играя даже. Аре бе, ще ме карате да влизам в тъпата грозна игра. Аре бе! Аре де! Коя е тази кутка? Грозна ми. Но не знам точно как да го подпра. Да се снима. Знам как. Ако ще стане... Ако не работи, ще гръмна. Остане! Не ставам! Опитвам се нещо. Добре. Става! Може да снима нормално. Тръгнете на юг. Нормално. След 600 метра Видео. завийте наляво. Айде след малко си вземам телефона. Добре. На кое ви карам? Това ми харесва, хора. Еба си тъпия телефон. Оф. Добре, приятели. Готови сме. Къде? След 600 метра завийте наляво. Ти купих. Добре. Всеки път. След 150 метра направете обратен завой. Това е този телефон, мога да разбера. Направете обратен Нямам завой. стойка. После завийте наляво. Чай, знам какво правя.
Абе, не разбирам, що така е. Не мога да снимам Имаш ли стойка? Не. Не мога. Нека и да играем ала на Test the Game. Какъв е това нуб? Easy. Normal. Check, guys. Chegarán. Нека играем на изи. Разля. Не съм, ти си. Благодаря за комплимент, но това си ти в момента. Моята скъпа дъщеря. Боже мой. Благодаря на Бога, скъпа моя. Всичко с вашето универсално решение 5 в 1 за уют и комфорт. Не мога. Колко ще ви струва това удоволствие? Вземете 5 в 1 мобилно Приятели. Pro. Сега само за 190 или на изплащане само за 14 Не мога да зажелеем да правя. Пресопи. Върве. управление за пълно удобство. Изи. За уют и комфорт през всеки сезон. Сега само за 119 евро. Да, иди натисна. Изчерпване на количествата или до края на месеца. Клубните ни клиенти спестяват повече и го получават с безплатна доставка до в София, Пловдив, Варна, Бургас, Русе, Стара Загора и Плевен. Очакваме ви! И в неделя. Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Росен Петров, а вие сте с операция История, предаването, което всяка неделя точно в 16:30 часа търсим истините за българската история, опитваме се да разберем какви сме били ние българите в миналото, за да знаем какви можем да бъдем днес и разбира се най-важното какви можем да бъдем утре. Президентът Зеленски в областта на Codex, which works on your smartphone. така че госпожа Но искате можем да разговори, искам ясно да заявя. Няма гледаме противоречие нещо. в правителството по отношение на войната в Украйна, нито госпожа Петрова е подписвала тази декларация. За външния министър Велислава Петрова темата е Готов текст, като има утвърден вече езиков. Hey guys, today's video will be showcasing top 10 free mods that are good in my opinion. Don't forget to like and subscribe as I'm on a road to Завийте наляво. 200,000 subscribers. The first mod I will be showcasing is the Long Melon mod. As you can see, this is the melon but in a more slender version and faceless. It's pretty creepy in my opinion, and is very good for spooky roleplay.
Then there's the cargo ship. It's a save, and it's very good. Here's a quick and nice cool tour. След 600 метра, завийте наляво. What the heck? Did you see that melon blink? Chill, bro. I'm not looking for a date. Now we have the Great White Shark save. It's a very good save because of how realistic and good it is. You can also roleplay with this save by using the shark to eat melons or other stuff. It's definitely a good and fun save to use in stuff other than roleplay too. Here is the Scammy Sammy mod, which originates from a developer in a Roblox game called Steal a Brain Rot. If you really like Steal a Brain Rot a lot and you love Sammy, I bet this mod would be perfect for you. Here is the 3D block. It's a mod that kind of breaks your brain a little bit. Sometimes you'll see a hexagon or fraction, and then you'll see a 3D cube again. Now for this save. We have an apple torture chamber. I'm going to show you guys some gameplay of me torturing the apples in the most painful ways possible. Then there's a melon pew-pew gun you can use to shoot other melons. It makes a pew-pew noise. Here is the Shakalaka Melon mod. It was originated by a Melon Sandbox YouTuber known to be Orange Apple MPG. The mod itself was created by Khaled MPG. Here is the bloop save. The bloop is a sea creature that devours anything in sight. Thank goodness it doesn't exist in real life, though. If you're interested in this creature, you can search it up. Last but not least is the Human Anatomy mod. Basically a map where you devour an NPC or something inside a big melon, and it shows what happens to the object. It's a very cool and unique mod. You should definitely download it and test it out. Криете болката зад усмивка? Позволете ни да помогнем. Волтарен Фортегел. Независимо, че се назовават български граждани, те нямат право да гласуват в български избори. Това не се отнася за хората в Щатите, Великобритания и държавите из Европейския съюз.